какъв е шансът на България да се превърне в IT столица на Балканите? По темата ще разговаряме в следващите минути с Светлин Наков, съосновател на Софтуерния университет. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добро утро! Поводът за разговора ни е големият материал, публикуван в Financial Times, в който се казва, че България иска да стане технологична столица на Балканите и има шанс да го направи. Казва се още, че над 1 милиард долара годишно прави IT сектора у нас. Доста значима сума за България. Да, вярно е. България се разви много и наистина IT сектора расте с по 2-30 и нагоре процента на година. И скоро се очаква, след няколко години, да стане дори структура, определящ отрасъл. Тази един от значимите е да изпревари дори туризма, се казва в някой момент. И вярвам, че това ще стане, защото за това не са нужни чак толкова инвестиции. Деца вика, един лаптоп, интернет вече имаме от години добър, сред най-добрите в света и започваш да работиш. Единственото предизвикателство са хората, образованието. Което хич не е малко предизвикателство, между другото, предвид факта колко бавно се движи образователната реформа. Именно за това и вие, пък и ваши колеги, взехте нещата в свои ръце. Защо е по-лесно по този начин да се подготвят кадри, отколкото да разчитаме на конвенционалната образователна система? Ами, софтуерният сектор е много динамичен. Това, което сега работи, след 2-3 или 5 години няма да работи. И затова са нужни гъвкави организации, обучителни от хора, които са практици, от които наистина го работят. Това важи, между другото, не само за софтуера, това важи и за околните индустрии, които са наоколо, да кажем, маркетинг, по-конкретно връзката при нас е с дигиталния маркетинг, като минем в другите нетехнически професии, ако щете продажби, фирмено управление, менеджмент и подобни, насякъде образованието, което се прави с участие на бизнеса, е по-адекватно, по-работещо, по-правилно и това е тенденция в световен мащаб. Т.е. хората да не завършват формален университет, а да завършват места, където им преподават практици с опит от това, което работят. Това е идеята и на дуалното обучение, но за съжаление доста се забавихме с въвеждането му. В много други сектори то вероятно ще даде ефект, но така или иначе все още говорим за рамката. Но проблема с кадрите е общ за всички сектори, но в IT като че ли стои малко по-различно. Не малкото, защото пък във всяка една друга професия са необходими базисни умения. И това като че ли е нещо също, в което имаме да наваксваме като цяло, говоря за страната ни? Ами да, със сигурност би трябвало да има някаква по-широка политика за натрупване на тия базисни умения от децата, които са започнали от детска градина, училище и така нататък. Има някаква, доколко вече наистина се изпълнява, нали? Смисъл, има такива предмети в училищата, да кажем, но доколко наистина се изпълнява, не мога да кажа. Това, което виждам, че малцина от хората, които идват в софтуерния университет, те са хиляди, даже около 50 хиляди души на година по някакъв начин учат при нас, е, че малцина от тях са добре подготвени. Тоест, ние тръгваме от абсолютната нула. Приемаме, че каквото било преди това е нула и почваме на чисто с най-простичките неща. Сега малко е кофти, като трябва да обясняваш, примерно, че минус 5 е по-малко число от минус 1. Нали, смисъл, айде, за положителните... Чак до там се стига. За положителните няма проблем. За отрицателните някои хора имат дребни проблеми. Но това са крайности. Общо взето, трябва да се работи с хората и се получават нещата. Това, което България може би няма и най-трудно ще хване, е мащаба. Тоест, ние ако имаме едни 60-70 хиляди завършващи, е как да направим половин милион програмисти? Няма как да стане. По-скоро, ако направим 7 хиляди на година, ще е някакъв невероятен успех. Всъщност, данните, които се цитират и от Financial Times, са, че в момента има около 35 хиляди заети в сектора, като има потенциал още 30 хиляди работни места да се заемат. Но, както казахте вие, трудно ще се намерят толкова много подготвени специалисти в кратък срок от време.
Това са глобални процеси. Недостига на програмисти, не само в България, и на IT кадри. Той е в целия свят и всъщност, ако случайно пък се запълнят въпросните 30 000 места, какво ще стане? Ще се разчуя, о, в България има хора, ще се юрнат всички фирми и пак ще се отворят още 60 000, 80 000, 100 000. Така че това е един баланс. Ако в световен мащаб нещо го няма, пък тук го има и на добра цена, и няма как да не дойдат другите да си го вземат от тук. Каквото и да е, ако ще да е захар, ако ще да е медна руда, нали? Ако ще да е програмисти или доктори. Така че това е ясно, че ще бъде така. От друга страна вече, нашия капацитет, това е предизвикателството, как можем от по-малко хора да изкараме по-добър продукт. Тоест, счита се, че нали, в България съотношението на, да кажем, хората, които стават, е някакси по-голямо, отколкото, да кажем, в Индия или в Китай. А така ли? Ами да, общо взето, до голяма степен да. Може би наблокира мързела, може би наблокира това, че сме разглезени, че са научили, че държавата трябва да ти даде работа, да ти даде образование и така нататък. И една голяма част не взимат нещата в своя ръце. Това ми е една от мисиите, нали, да убедя хората, че всъщност тяхното бъдеще зависи от тях и мен не са ме назначили в софтуни с връзки. Мен са ме назначили с ново бачкане. Трудно се променя менталитета, но така или иначе, както казах ти ви, важен е и личния пример. А от тези 50 000, които минават годишно, най-общо казано през университета, колко завършват програмата? Много малко от тях, под 1000. Под 1000 души, защото първо те учат различни неща. Една голяма част от тях идват просто за едно курсче. Идва да научи малко фотошоп или малко там как да си вържи печката за телефона в къщи. Интернета в Тинг сега е много модерна тематика. А други идват с идеята да се запознаят, трети идват с идеята да станат програмисти, да кажем половината от тия хора. От тях, като видят, идват на 2-3 занятия и като видят, че е сложно, че трябва да учиш, че трябва да отделиш време, примерно да отделяш така и ни от 4 до 8 часа на ден в продължение на година-две и това не им понася на бълшинството. Оттам нататък почват обученията, почват изпитите, хората се пръскат. Някой почнал, друг заминал за чужбина, трети прекъснал, родили му се деца и т.н. Средно, да кажем, 60-70% си взимат изпитите. От тия, които не се откажат сами по някаква друга причина. И така, като се извъртят 6 семестъра, по 70% то се наслагва. И остават едни под 1000 души, което пак си е постижение, нали? Не може да отговорим на тия 30 000, но за да стане това, наистина ни трябва да работим. Трябва да се започне от някъде. Трябва да се започне. Добре, а тези 1000 души, които завършват, намират ли си веднага работа? Да, ние си имаме кариерен център и общо взето всеки, който става за бачкане, те да го кажем, т.е. има някакви прилични оценки, не двойки, тройки, му намираме работа. Май се крадат доста кадри в сектора. Да, общо взето, какво става? По-малките фирмички, понеже имат по-ниски бюджети, по-ниски възможности, взимат по-начинаещи хора, обучават си ги някакси. И така, по-големите фирми обикновено имат по-хубав бранд и някак се засмукват. Даже без да го правят целенасочено, нали, там първо имат по-големи проекти, по-големи социални там придобивки, по-високи заплати и някак си това постоянно се случва. То го има и в други индустрии, нали? Така че това засмукване го има. От друга страна има го и това headhunting, както го наричат, нали? Че не мога да преведа, да целенасочено да се вземе талант от друга фирма, където има цели агенции за тия неща, дори се разказваше за един случай как главният програмист на една фирма напуснал и тръгват изпълнителния директор и там маркетинг менеджера с по една кола да го преследват, преклещват го на Орлов мост, така малко му заклещват това колата. Това е истински случай. Истински случай, да. И от едната страна ще дигна 1000 лева заплата, от друга страна ще дигна 1500, обръщай, обърнал и така още два месеца. Много ухажвам. Докато му намерят... Да, защото наистина, да кажем, джуниор девелопери, хора, които така сега започват, намират се. Но човек, който е ядрото на един проект, който е с 10 години опит, ако фръкне от един проект, понякога това остава
под риск целия бизнес. А стои ли въпроса и тук с вноса на кадри от чужбина? Защото и днес има едно голямо интервю във вестник Стандарт, Надя Василева от Manpower. Тя казва, че единственият шанс на много фирми да не фалират е да започнат да си внасят кадри, да се облекчат процедурите, които в момента съществуват и по този начин да се спасяват бизнеси. Ами много, много надежда се възлагат. Там сега дали е единственият начин, не знам, но ще помогне действително много, защото недостигът е голям и има смисъл това нещо. Просто трябва да се направи по умен начин, защото ние може би не искаме да внасяме хора, които правят фалафел на Щочна гара. Може би искаме да внасяме хора, които са все пак образовани, които са в икономическия сектор активни. Абе, демек... Хора, умина, правят се усилия в тази посока. Именно тази година така наречената синя карта е точно за IT специалисти, но пък статистиката сочи, че предишната година около 100 такива са издадени само и проблема е, че все още са много тромави процедурите. Да. Доколкото съм си говорил с хората, питал съм ги директно, абе, става ли тая работа и отговора беше, ами не, не става. Това беше краткият отговор от колеги, така от фирми, които са пробвали по-големи. Наистина има някакви облекчения, но явно процедурата все още е тромава и спира. Наистина би било готино да внасяме топ хора, но пак казвам, че трябва да се прави внимателно. Примерно, защото какво се случва, съм гледал по други държави, внасят един индиец и той се внася малкото семейство от 23 души. И оттам нататък имаме един, който наистина е ценен и работи и допринася. И 23-ма, които влизат я в сивия сектор на економиката, я лежат по градинките и... Тоест има смисъл от процедурите, но може би малко по-гъвкави да бъдат те и в по-кратки срокове. Ами да, със сигурност. Специално за IT сектора и за другите високотехнологични. Какъв е начина? Не знам, нямам толкова опит, може би колегите от Стопанска камера, от тия асоциациите да кажат. Но 100% може се направи, щом в щатите работи, в крайна сметка една цяла икономика се гради на зелените карти в щатите, да не се лъжим. Ако спрат тия зелени карти, тя ще тръгне рязко надолу. Може да вземе ноу-хау и от тях, и от техните процедури. Сега, ако се върнем пак на проучванията и прогнозите, да. Към момента около 2% от брутния вътрешен продукт, поне според асоциацията на софтуерните компании, се държат от сектора, като скоро това ще станат 3% и още нагоре и нагоре. Между другото, да. Стопанската камера, понеже и вие споменахте, Божидар Данев цитира едно проучване, според което съвсем скоро много професии ще умрат, именно заради навлизането на високите технологии. Гарантирано. Това, което предстои е съвсем скоро в Съединените щати шофьорите на тирове изчезват. Това е доказано вече. Те даже се чуят къде да ги преквалифицират, защото софтуер ще кара. Автономните коли не са мит, те ги имат, движат се по улиците. В Питсбърг вече има такива официално, които може ги срещнеш, кола без шофьор. Uber и разни такива инвестират да правят цели мрежи, т.е. да изчезнат таксиджиите, те са следващите. Това ще се случи, ако погледнем в по-далечното бъдеще, всички неща, които са повторяеми действия, по-простички, без да обиждаме някого, разбира се, ще изчезнат. Той ще се появят, да кажем, автономни ресторанти. Отиваш, влизаш в едно място, където няма човек и както в момента има автомати за кафе и за вафли, ще има автомати за шопска салата и така нататък. Ще ти сервира било то поточна лента в началото, било то движещ се робот. Вече има и роботи-рецепционисти в някои хотели в Азия. А това са първи примери, разбира се, но там казвате и вие. Ще еволюира много бързо тази индустрия, защото всеки, който направи някакъв технологичен пробив, импакта може да е толкова голям, че да промени цели индустрията. Сега автономните коли доскоро не бяха възможни, въпреки че от 10-15 години се работи по проблема. Просто сега се получат пробив и той ще преобрази една цяла индустрия. След това, ако решим проблемите с механиката, с батериите и така нататък, защото да, има роботи, които изглеждат, но той робот, ако се спъне и падне върху теб, от теб човек не става. Той е 300 кг. Какво правим? Нали? Има проблеми, които трябва да се решат. Още работа за IT-специалисти. И ще се отвори една цяла индустрия за всички хора, които програмират. Защото представете си един робот, който чисти прозорци и две хлапета от Люлин взимат и го правят да чисти, примерно, паркет.
То е същото нещо, малко бутат софтуер, ето ви стартап, който може да е много интересен. И тия неща ще излязат, защото ако сега програмираме на ниво инструкции, стил, вземи това число, сложи го там, умножи го, премести го, тогава ще програмираме на ниво робота, ела тук, вземи това, дръж ръката си нагоре. Тоест, като минем на по-високо ниво програмиране, като инструкции, начин на задаване на командите, да го наречем, тогава обикновените хора, които имат малко акъл и така логическо мислене, ще могат да програмират. В крайна сметка ние как учим, да кажем, децата си да пишат с много повторения ми. По същия начин и роботите се правят универсални, така че да могат да бъдат обучавани. Всъщност, как се учат колите да карат? Ами имат огромно количество видеоматериал от други, които вече са карали и не са съблъснали. Нали? Това е част от нещата, но става просто за машин лърнинг. Това е най-горещата тема в тая насока. Нали? Тук не говорим точно за изкуство и интелект, защото към днешна дата компютрите не разбират какво правят. Тоест, те нямат разсъдък. Но те могат да се учат от други и да правят по същия начин. Това е машинното обучение. И то е пробива. Сега поставили сме това заглавие IT сектор, IT бизнес, бизнес за милиарди. Факт. Като заключение, България, доколко имаме шанс действително да се възползваме? Споменахте и стартъпите. Има доста такива интересни стартъпи. Да, в България има силна стартъп екосистема, която е сред водещите в Европа. Доколкото знам, се измерима с Берлин, с там, Барселона и подобни, малко по-слабичка. Щом идват тук стартъпи от Румъния и от други места да бъдат финансирани, защото имаме, просто имаме такъв инструмент, няколко фонда се създадоха и така нататък. Аз съм обнадежден. Сега дали ще роди следващия Google и Skype, не мога да кажа, но развиват се нещата и са добри. А доколко България ще стане, нали, както казаха колегите, дигиталната столица на новите пазари. От една страна е въпрос на много работа, от друга страна обаче е въпрос на маркетинг. Аз тук много подкрепям усилията на колегите, да кажем, Пламен Русев с Webit, инициативите, включително и президента, и някои фирми, и хора, които ходят по света и казват да, това е така. Ами всъщност то наистина част от цялото нещо е маркетинга. Ти като кажеш на 500 фирми, тук е мястото, елате. Някои от тях като дойдат и дадат примера вече, това става заразително. Ако наистина успеем с кадрите малко по-добре да подходим, да образоваме повече хора, да внесем още хора, действително защо не? Да кажем, че в момента на Балканите Румъния има малко по-добра позиция, защото е по-голяма държава и там има повече кадри, но ние пък може да ги победим с маркетинг и с това, защото как се казва, те да кажат, че сестра ти е хубава, хори обяснява, че нямаш сестра, нали? Това работи. Да, хубаво е повече маркетинг и разбира се условия, когато дойдат тук, да има необходимата инфраструктура и най-вече кадри, за да може да започнете един. Знаете, има всъщност, реално имаме интернет, имаме кадри, имаме някаква добра култура на хората, нали? Възпитани, цивилизовани и така нататък. Сега може би съдебната система е вечният проблем, който всички го знаят. Щом идват от чужбина и казват, абе ви оправихте ли съдебната система? Аз викам не. Значи явно са го чули и там. Факт. Едно от нещата, където за 20 години сигурно нямаме. Но това е пречка напредък за всички други бизнеси и като цяло за чуждестранните инвестиции, така че се надяваме, че и там ще има напредък. Много благодаря за разговор. И успех на всички, с учене става. Това е и призва към всички млади хора. Хванете се в ръце и учете. Има начин. Хубав завършък на разговора Светлин Нанаков от Софтуерния университет с коментар за развитието на IT-сектора в България и потенциала ни да се превърнем в дигитална столица на Балканите.